Знаеш какво забравихме? Микрофон забравих. Не, вече няма смисъл. Аз ще увелича от тук. Окей. Събота, късен след обед. Някой пише за кралица на неговото сърце. Уебинарът, който предизвика толкова много реакции у вас. Уебинарът, който е един от най-търсените и първото събитие за месец март, кралица на неговото сърце. Непрекъснато получаваме запитвания, непрекъснато месенджера прегрява относно този уебинар, защото има наистина 5 навика, 5 работещи стратегии, които ако жената усвои, ще се превърне в кралица на неговото сърце и само по този начин той може да прави каквото пожелае дамата за него. Момичета, искам днес се включвам основно след една уникална консултация с една прекрасна дама. Аз винаги се радвам, когато успявам да помогна. Слава Богу, че го мога това нещо. И тя каза: Галина, ти си вълшебница. Проблема, с който ме потърси, беше основно пак вашата увереност. Тя е красива, млада, успешна, хубава и точно такива жени не вярват в себе си. Но искам тук да внеса една малка яснота и основно това какво ми носи консултацията и разликата между консултацията и между курсовете, които правя, като кралица на неговото сърце, например, е уникален курс, но само този курс той няма да реши всичките ви проблеми. Със сигурност ще подобри качеството ви на живот, със сигурност ще подобри комуникативните ви умения, със сигурност ще имате вкусно и апетитно общуване с вашите мъже, защото е много важно как общувате с мъжа, дали банално, дали оригинално и ако се върнете назад, влюбвайки се в този мъж, вие ще се сетите, че всъщност именно комуникацията е тази, която стои в основата на това, вие да се влюбите. Но когато има някакъв по-дълбок проблем, примерно някакъв проблем с властен родител, властна майка или властен баща, този курс няма да ви помогне. Ще ви помогне само и единствено лична консултация, лична среща с мен, където 2 часа и половина, както в случая даже днес, понеже аз се отплеснах и се заговорихме в един момент, аз съм само с вас. Аз буквално, както моята клиентка се изрази, влизаш в болката на хората. Буквално сканираш за някакви 10-15 минути, ти сканира моята болка, влезе в нея и изкорени проблема. Да, това го правя само за 2 часа. На мен не ми трябват, затова казвам, за мен това не е бизнес. Мен не ми трябват скъпата вече се свърши, айде сега следващия път, айде сега това. Понякога вие искате с един курс да решите проблеми, които коренът е много дълбоко и има нужда да поработиме заедно с метода на Берт Хелингер, констелация, който аз съм надградила през моята точка на зрение, защото ако ви изчета, сега тук нямам учебника на Берт Хелингер, но ако ви изчета какво точно се случва, всичките там неща, които той твърди, че трябва да бъдат казани в една констелация, да, но хората са различни. Затова в началото на моята консултация аз ви правя интервю. Леко интервю 10 на 15 минутки, за да разбера какъв точно е вашият проблем. И много съм точна в диагностиката. Все още го мога и това нещо. Толкова съм доволна и щастлива, когато тази жена каза: ти си вълшебница. Просто благодаря на Бог, на Вселената, че си в живота ми и че те срещнах. Не знам как, от 3 години се опитва сама да оправи проблема си. Понякога, момичета, не можете сами да оправите проблема си. Понякога ви трябва човек като мен, който е минал през пътя, знае стъпките, знае как да ви преведе, знае точно как да диагностицира нещата и да ги изкорени веднъж за винаги, дори и да не се видиме втори път на втора консултация. Няма да ви размотавам, няма да разтакавам, за да мога да го направя на бизнес и така нататък. Не ми трябва това, но ми трябват доволни, щастливи хора, защото това е моята мисия. Да ви правя успешни, доволни, щастливи. А относно отношенията, относно
естествено комуникацията. Да, кралица на неговото сърце със сигурност ще подобри общуването между вас. Със сигурност ще подобри... ще погледнете себе си като страничен наблюдател и ще си кажете, аха, това, да, права е, да, как не съм се сетила до сега, това имам да отработя, но ако си мислите, че един курс може да реши вашите 20, 30, 40, понякога 50 годишни проблеми, това няма да се случи. Така че да надгражда, да развива, да решава, но до някъде проблемът с общуването, с това как да се разкриете, как мъжко-женската психология и предимно мъжката, защото е много важно да разбирате от мъжка психология. В основата стои това. А вие няма как да знаете това, вие няма как да го разбирате това нещо. Но когато се видиме на една лична среща, която е 2 часа и половина, както казах, никога няма да оставя жена или мъж, който не е в ресурсно състояние. Т.е. вие да се чувствате зле, да виждам, че вие плачете, че имате проблем и да ви кажа, да, но че се свърши, ще видим след това. Абсурд. Абсурд, това никога няма да се случи с мен, никога. Просто никога. И другото нещо, което искам да ви кажа, питайте, задавайте въпроси, ако имате някакви, но другото нещо, което искам да ви кажа, момичета, е, понякога вие си мислите, че след тези курсове, да, той ме заведе на Карибите. Той ме заведе на Карибите! Аз успях да комуникирам с него правилно и той ме заведе на Карибите. И аз си помислете сега, кой печели от това да отиде на Карибите? Дали ти, че си го изработила и си казала, искам да ме заведеш на Карибите, или той, че те е завел там да се забавлява. Понякога, момичета, вие имате някакви такива нереални ценности в своята глава и не осъзнавате, че всъщност това някой те заведе на Карибите, на Канарите, на Тайланд, на Бали или нещо такова. Вие имате ли представа мен колко хора на ден ме канят на целият Мексикански залив на яхта, мога да обикалям 6 месеца без да се прибера. Но съм тук, на това место, на този стол, всяка вечер и искам, и знам, и мога да ви помогна. Затова не дейте да се лъжете с тези здравей, розичинка на тебе, зареждаща фея. Благодаря. Днес го чувам за сетен път, защото днес реших да поработя. Има консултации с една прекрасна дама, въпреки че е събота. И сега след малко започвам да правя палачинки на моята дъщеря, защото съм я обещала. Но преди това реших да се включа, защото исках да видите цялата тази емоция и да ви кажа, момичета, да, курсовете са за това, за да ви дигнат на другото ниво. Обаче, ако дълбоко в себе си вие имате травми, които не могат да бъдат преработени само с този курс, тогава е по-добре да се вземете лична консултация, която в момента е с отстъпка заради нашия женски месец, за да мога да ви помогна в тези 2 часа да бъдем само аз и вие с вашия проблем и буквално да вляза във вашата болка, да я изкореня веднъж за винаги, да я взема и да я премахна. А курсовете, да, те наистина ще ви дадат един различен поглед над нещата, ще сменят модела, който сте имали до сега и както се казва, как беше онази поговорка? На православните християни, попът може да помогне на будиста. Разбирате ли? Какво означава тази поговорка? Свещеникът може да помогне на будиста. Какво означава тази поговорка в така разнищен превод? Това означава, че понякога би трябвало да смените моделът, за да можете да прогледнете, да имате ясното съзнание и от вашата точка на зрение да разберете, че този модел, който сте следвали до сега, той не е верен. Галче, ти вдъхновяваш всички, продължавай да блестиш, мила. Благодаря ти, Таничка, благодаря ти, прекрасница. Така че, момичета, той ме заведе на Карибите. Какво означава, че те е завел да се забавлява? Всъщност ти какво спечели? Едно ходене до Карибите. А това ли искаш? Разбирате ли? Дали ще ви подарят Шанел номер 5, едно мъничко шишенце или голяма къща, пентхаус някъде? Има огромна разлика. И всичкото това нещо с един курс няма да се получи, момичета. Затова едното е надгражда, другото надгражда, но
Когато си мислите, че вие сте прецакали някой, че той ви е завел на Карибите, не забравяйте, че вие сте играчката в неговите ръце и той ви е завел не за нещо друго, а заради себе си да се забавлява. Галина, гледам вашите лайфове с интерес, зареждате ме с положителна енергия, винаги усмихната. Да, така е. И винаги съм, ако го забелязвате, с бял туалет гледам да бъде, защото бяла е душата ми. И точно това нещо е много важно, момичета. Да ценете хората, които искат да ви дадат, а не хората, които ви протакат, за да могат да си продадат продуктите, за да могат да ви вземат парите, за да могат да не си отделят от времето, а да вземат от вашето и отгоре на всичкото, накрая вие да сте дали и пари за това. Така че вземете консултация, да видя къде е вашия проблем и понякога от вашата точка на зрение, че вие сте спечелили страхотната почивка на Карибите, на Тайланд. Това ли е основата на едни отношения? Ти да отидеш с него там, той да се забавлява с теб. Аз имам малко по-различно виждане за основа на едни отношения, но да, този курс е изключително интересен. Продължаваме на 27 март с 5 тайни на жената трофей. Има 4 нива на комуникация, има 4 нива на компетентност в отношенията и аз съм сигурна, че вие никъде няма да получите тази информация, защото тя е авторска и много класна. И всичките тези неща, които ви ги давам, като практика, като техники, те не служат само в сферата на мъжко-женските отношения. Те служат навсякъде в живота, в взаимоотношенията въобще, с вашите работодатели, с вашите приятели, с вашите деца, с вашите близки, с вашите родители. А това са едни различни взаимоотношения, но моделите, които аз ви давам, практиките, които аз ви давам, те променят вашата точка на зрение. Така че понякога, когато вие мислите, ура, прецака го да ме заведе на Карибите, всъщност помисли се дали ти не си играчката, с която той е решил да се позабавлява на Карибите и оттам да се наштракаш, да се направиш някаква страшна фотосесия. А кой печели и кой губи в това, оставям вие да си помислите. Още 5 дни удължавам на Кралица на неговото сърце, вебинарът, който буквално гръмна месенджерът заради него. Продължаваме на 27 март, записвания вече има, записвайте се, защото продължаваме да надграждаме, а ако желаете, вземете си пакет 3 в 1, който включва и консултация с констелация по метода на Берт Хелингер, но през моята точка на зрение, защото при мен констелациите са коренно различни и наистина променят човешките животи. Аз ви пожелавам една прекрасна събота и неделя. Починете си, отдайте се на неща, които ви носят удоволствие и се научете да живеете през удоволствието. Благодаря на всички за прекрасните коментари, благодаря на всички за прекрасната енергия, за сърчицата. Обичам ви много и аз и винаги ще бъда тук, за да отговарям на вашите въпроси, да ви вдъхновявам, да ви зареждам и да надграждаме заедно, да бъдем на следващото по-високо ниво. Благодаря ви, прекрасни момичета и момчета. Повечето днес са дами, радвам се. Благодаря ви, задавайте своите стойностни въпроси, на които аз с удоволствие съм тук да отговоря. 5 дни още за Кралица на неговото сърце и след това продължаваме с 5 тайни на жената трофей. Целувки и сърчица и от мен. Прекрасна съботна вечер!